Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Деница Стефанова и все още съм чиста. Около мен обаче има много кални хора, намираме се на Loud Festival в Валятащ, имаше кал, имаше много метал фенове, които се овъргаляха смело в нея. Дали по принцип са такива? Нека разберем от самите тях. Елате! Ние сме от Music Space TV, но искаме да ти зададем някои въпроса. Слушам. Като начало ще те попитам, по какъв начин започна да слушаш любимите си банди и защо как се срещна с метал? Е, това е много хубава въпрос. Това е било преди толкова години, аз сигурно вече съм забравил. Не помня вече, беше много отдавна. И 80-те години с разни касетки, които ми носиха. Venom, Scorpions и после взех да се оформя с Metallica, Slayer, Великата четворка и така нататък. Ми аз още от малък слушам рок музика и метал музика от баща ми и така. Еми от брат ми. Той ми повлия най-много, някъде още е 4-5 клас. Първата банда, между другото, е Хиподил и съм много горд с това, защото съм станал простак от малък. Той е виновник за моето прослушване на метал музиката. Как ти повлия? Много добре. Ти определяш ли се по това каква музика слушаш? Казваш ли аз съм метал? Не, в смисъл аз съм се определил отдавна. Аз така или иначе съм малко от малко музикант, не много, ама опитвам се. Музиката е по-това актуално. Не казвам аз съм метал, защото звучи глупаво, ама като ме питат какво слушам си казвам, да. Не, аз съм с фанелка на Faith No More, обаче идвам да слушам Annihilator. Не, точно по принцип съм меломан, в смисъл без да слушам нещо ново, нали? Няма как да стане. Ние така се запознахме, това мъжа ми между другото и ние така, покрай музиката. Покрай музиката, как точно? На един купон. Представяш ли се аз съм метал? Да, разбира се. Аз така изглеждам. Представяш ли се аз съм металка? О, да, разбира се. Представяш ли се аз съм металка? Не. Аз слушам всичко. Ако с най-лошите неща, които си чувал за металистите, за металите? Че са долни прасета. И че са мръсни, а? Аз в момента много оправдавам ги тия предразсъдъци, май. Кажи, що изглеждаш така? Защото е много яко там, кално едно такова и в калта се играе много. Кои са най-големите предразсъдъци, които си чувал за метал феновете? Че не са капета дедов, но... Че са много груби, че са невъзпитани, че са зли, всякакви такива глупости. Като това, че са алкохолици, че не се къпят и всякакви такива подобни неща, но нищо от това не е вярно. Слушам Чалга. Това ми е любимата анкета. Кажи нещо за финал. Да знам. Слушайте метал. Яко е.